6 сестри навършват 100 години и пожелават здраве на приятелите си. Млада жена стана майка на тризнаци, а майката и бащата са сираци и никой не е честитил раждането на децата им. Попадали ли сте на подобни публикации? Последно време във Фейсбук се разпространяват различни снимки, коя от коя е по-сърце раздирателна. Дали това ще е млад човек с баба си и дядо си на село, или пък майстор на дървени скулптури, чието изкуство е недооценено. Направих проверка с AI детектор на снимките, на които попаднах. Според инструмента, SiteEngine е почти на 100% сигурен, че тези изображения са генерирани с изкуствен интелект. Поглеждайки се в самите снимки, можем да забележим детайли, които подсказват, че те са фалшиви. Например, в тази снимка. Надписът върху тортата е крив и изписан грешно. Свещите върху тортата също са криви, а пък цветето в ръката на първата баба отляво изглежда съвсем нереалистично. Реших да се направя експеримент и да генерирам снимка с ChatGPT. Накарах изкуственият интелект да създаде изображение, наподобяващо това на 6-те баби. Снимката е изпълнена с малки детайли и украшения, но надписът на тортата отново издава за намесата на изкуствения интелект. С развитието на технологиите става все по-трудно да различиш фалшивото съдържание от истинското. Затова е важно да обръщаме внимание и на малките детайли. Бъдете критични към съдържанието, на което попадате в мрежата, и ни последвайте за още проверки на факти. До скоро!